Интерактивните учебници Просвета Либри Магиси са динамични книги, които разполагат с богат набор от инструменти за илюстриране на учебния материал. Те правят преподаването на урока атрактивно, а разбирането и запаметяването лесно. С тях се работи без да е необходимо специално обучение. Могат да се управляват както от компютъра, така и от интерактивна дъска. На външен вид наподобяват традиционния учебник, в който са добавени активни зони. Урокът прилича на разходка в сайт. Нека видим някои моменти от тази разходка. Темата на урока е «Човекът прониква в космоса» от предмета «Човекът и природата». Всичко, което до средата на 20 век знаехме за небесните тела, бе резултат от наблюденията, направени от Земята. От 1957 година обаче хората започнаха да изпращат в космоса апарати, които разширяват възможностите за изучаване както на небесните тела, така и на самата Земя. След въвеждането в темата, учителят разказва на учениците за естествените и изкуствените спътници, обяснява им разликата между тях. Тук може да видите спътник, който лети в орбита около Земята. Знаете ли за какво се използва той? Спътниците снимат земната повърхност. Точно така. По техните снимки се съставят прогнозите за времето. Но не само това. Те осигуряват достъп до най-отдалечените кътчета на Земята. Благодарение на тях се обменя информация, интернет, радиосигнали. Ето как става това. Интерактивните учебници съдържат богат набор от диаграми и графики, които илюстрират нагледно преподавания материал. Ако досега на учителите често се налагаше да чертаят по дъската, днес това вече не е нужно. Професионални дизайнери и илюстратори са подготвили всичко за интересното и достъпно излагане на знанията. Но хората изпращат не само апарати в космоса. През 1961 година около Земята полита и първият човек. Това е руснакът Юрий Гагарин. В учебниците на Просвета Либри Магиси материалът обикновено е илюстриран с много снимки. В традиционния учебник обикновено има място само за една или две. В интерактивния снимките могат да бъдат десетки пъти повече. И при повишен интерес всичко това е лесно достъпно. На един клик разстояние. След Гагарин много други хора са летели в космоса. Но едно от най-сериозните постижения за човечеството е експедицията до Луната. Снимките в интерактивния учебник могат да бъдат подредени последователно, така че да образуват нещо като филм. Така за няколко минути до учениците достига голямо количество визуална информация. А сега да решим един малък тест. Кой ще ми покаже кой е бил първият космонавт? Интерактивните учебници включват и тестове, които по забавен начин да подпомагат учениците при усвояването на знанията. Така под формата на игра, учебният материал става по-достъпен и атрактивен. Просвета Либри Магиси променят подхода към преподаването. Безспорно, използването на съвременни средства прави учебния процес по-лесен, по-приятен, по-динамичен. Тебеширите, черната дъска, огромните прашни карти и дебелите атласи остават в миналото. Но работата с интерактивните учебници на Просвета Либри Магиси има и едно друго основно предимство. Освобождава учителя от необходимостта непрекъснато да търси и осигурява допълнителни материали, да се грижи за набавянето на информация. Всичко, от което се нуждае, е събрано в интерактивния учебник. Това помага на преподавателя да работи по-активно с учениците, да улавя техните специфични интереси и да ги насочва. И то по един изключително атрактивен начин. Ние от Просвета вярваме, че доброто образование води до по-добър живот.